Внимание, автомобилни фенове! Tuning.bg ви кани на Tuning Show София. Елате и вижте най-красивите, най-мощните и най-силно звучащите автомобили в България. Най-атрактивното и щуро автомобилно събитие на годината е на 17 и 18 юни в Интерекспо Център. Много тунинговани автомобили, музика, красиви жени, атракции и награди. 17 и 18 юни. Tuning Show София. Интерекспо Център. Повече на tuningshow.bg.